Здравейте! В предното или по-предното видео, не си спомням, говорих за слуха, че Amazon ще пуснат свой таблет на пазара. Това все още не е официално потвърдено, но в интервю директора на Amazon, Джеф Безос, така доста с малко думи, по един начин потвърждава възможността, че ще има таблет. Когато е запитан дали Amazon ще излезе срещу конкуренцията със свой собствен таблет, така да акомпанира Kindle, всичко, което той казал е, цитирам, "Stay tuned". И да, оставаме наточени. И когато е бил притиснат за малко повече информация по темата, той е казал, цитирам: "Винаги сме знаели със сигурност, че искаме да имаме отделно устройство за четене." Край на цитата. По-нататък казва нещо друго. "По отношение на представяне на нови продукти, нямам право да отговоря." Докато това не ни дава отговор на въпроса как ще изглежда бъдещото устройство на Amazon, все пак ни дава почти 100% отговор, че да, таблет ще има. По отношение на това как ще изглежда, ще оставаме наточени, както казва директора на Amazon, който между другото казва, че цветните екрани с електронно мастило все още не са готови за прайм тайм, чието мнение аз споделям, което означава, че най-вероятно устройството ще бъде с конвенционален LCD екран. Сигурно вече се питате защо това да ми пука. Ами би трябвало да ви пука, ако сте притежател на Kindle, ако харесвате услугите на Amazon, по-специално възможността да купувате книги където и когато и да се намирате на своя Kindle, но това не е всичко, което правите и ползвате и други услуги, които Amazon предлага. Едно такова по-мултифункционално устройство би било полезно за много хора, за някои не. Това няма нищо лошо. Едно мое предвиждане е, че ще може да се купят двете устройства в комплект. Двете Kindle и въпросният таблет, като ще има някакво намаление на цената, естествено. И това ще е крачката, която ще накара много хора да си купят четец и в комплект с него таблет. Защото ще си кажат: четец и таблет заедно или нещо такова. Не знам, просто ми хрумна, че е възможен ход от страна на Amazon, но това е чисто моя спекулация. И докато чакаме таблета на Amazon, мога да ви предложа една-две интересни книжки в жанра Space Opera или космическа опера. Не се пее вътре, ако не сте чували за жанра преди. Няма никакво пеене, толкова за друго. Става въпрос за книгата Seeds of Earth, част от трилогията Humanity's Fire на Майкъл Кобли. Прочетох я преди известно време и така станах приятно изненадан. Честно казано, не е най-върховната книга на света, не е най-епичната космическа опера, обаче е така добре дошло допълнение, което звучи клиширано само по себе си, но книжката си я била. Прочетох я преди известно време и преди 1-2 дена почнах втората от поредицата, The Orphaned Worlds. Хубавото е, че доколкото поне така ми се стори, няма нужда човек да е чел първата книга, тъй като в началото, както във всяка себе уважаваща се опера, са представени героите, кой какъв е, за какво се бори. Така че, ако случайно поради някаква причина сте почнали от втората, няма да страдате кой знае колко. И любимото ми нещо за поредицата е, че действието се развива на планети, колонизирани от човечеството, далеч от Земята. При самата колонизационна програма е имало, ако не се лъжа, 5 кораба или нещо такова, като всеки е бил зареден с
народи от различен етнос и националност, но въпросните планети са заселени от руснаци, шотландци и скандинавци. Като идеята е, че живейки на север, в най-трудни условия, генома им е най-пригоден и най-подходящ за заселване на нови светове, където условията естествено са по-тежки от средностатистическото. Доста интересна концепция, ако питате. Което добавя пък друг интересен аспект на самата книга, която слушам в аудио вариант. И наратора трябва да наподобява различните акценти, съответно шотландски, руски и така по-скандинавски, което е забавно на моменти и помага човек малко да се привържи повече към героите. Първата книга страдаше малко от така наречения синдром на първа книга в поредица и тъй като това е космическа опера, все пак действието се развива през така голям отрязък от време и съответно поне на мен ми се стори, че първата книга от поредицата вървеше малко по-бавничко като действие, но все пак е опера и претендира за епичност и многопластовост, което е вярно. Беше епично и многопластово. Надявам се това да е по-вярно и за втората, но се надявам да върви малко по-бързо. Знам, може би аз просто ставам претенциозен вече. Докато не съм забравил, хрумна ми идеята всеки път или почти всеки път, когато блогвам, да представям или така просто да споменавам друг сайт за книги или блог, който е интересен и си струва. И ще започна този път с един блог, на който се натъкнах случайно. Той се казва Библиотеката. Може да го откриете на адрес bibliotеката.wordpress.com. Имат интересен азбучен каталог, подобно на библиотеката, с заглавия, за които са блогвали. Също така може да си поръчате книгоразделител от тях, което е готино. Грешно се изразили поръчате, принтате си го. Но би било яко, ако може да си го поръчаме. Тук ще ми дадох идея. Още нещо, докато не съм забравил. Магиосно време вече си има страница във Facebook, така че просто в поленцето за търсене на Facebook напишете Магиосно време и ще я намерите. Харесайте я, клик да лайк бътън, за да разберат приятелите ви колко харесвате нещата, за които дърдоря. Друга идея, която ми хрумна и мисля да имплементирам по някакъв начин за бъдеще е видео излъчване на живо. Било то на някакво събитие, на което е свързано по някакъв начин с четене и книги, или просто нещо, което аз правя и е свързано с четене за книги, четене и книги, очевидно. Не знам, не съм го измислил още точно, но ще става на живо, като съответно видеоматериала, който ще се получи накрая, ще може да бъде гледан и по-късно, но който иска ще може да го гледа на живо. Не знам, кажете ми какво мислите по въпроса. Това е всичко, което ме интересуваше днес. Приятно ви четене!